Няма музика. Малко да ви. Това мало е тия, мало. Ай, то дебил май още не снима, бе. Ай се, почва, че се. Ай, поеми въздух. Поеми въздух, че се почна. Не, бе! Ти си голям... ти си голям пекенез, бе. Не се ли сеш, че трябва... То веднага почва, бе. Ти трябва... Дет си преди песента, почваш... Може да пара лой също. Си бал, майка. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old. The pines were roaring in the heart. Pines were mourning on the night. Не, чакай, между другото объркахме текста. Бати шита, бати чай да не. Чай са рестарт, бати. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old. Царе, раздвижи се. Pines were roaring on the heights. Стуца, гледай ме мене, не Бошков. Winds were moaning Не гледай Бошков. in the night. The fire was red. Its light spread. The trees like torches blazed the light. Dun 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 dun. Така се вършва.